Здравейте! Аз съм нов ютубър и сам да ви кажа, в това видео искам да стигнем 30 000 абоната и 500 лайка. Сега ще ви покажа най-известният ютубър. Не е вярно, имам само 1000 абоната. Здравейте, аз съм Ари Прото, имам 1000 абоната. Можете да ме последвате в YouTube. Ари Прото 17 съм, качвам много яки видеа на Гъмбо. Само моля нещо да кажа. Ако искате, ви влезнете в неговият канал и ще видите, че аз снимам, че сме снимали едно видео с мене. Това е за приятелско. Да си го спомня. Да, просто напишите в хотелът, защото това видео е аз пък в хотела. Ние сме... Само, може ли да дойдеш за малко? Хотела Дубовеца. Ела. Ние сме в Дубовеца от хотела. Само искам да ви покажа как изглежда. Ето така. Само да... Искаш ли да отидем към ходата, за да покажем логото? Окей, пуш. Ето тук е логото. Да, ето това е. Логото е на колонката. Да, знам. И сам да ви кажа, това е първото видео. Искам да се опитам. Първият ти шорт. Да. И пък видео нямам. Сега искам да ти кажа. Може ли да ми покажеш как мога да правя такива 21 видеа, такива дълги, а не такива шортове? Да, мога. Той просто не знае нищо за YouTube. Сега за първи път снима. Само да ви кажа. След малко ще спре камерата и ще го кача. Да, ето. Най-съвършният ютубър. Почти не. Не съм най-известният ютубър. Ама почти не. Само 1000 абоната. Аз май се стигна. Аз съм видел колко 50 милиона. Само искам нещо да кажа. Аз много се готея, че за първи път правим видео подобно. 2 минути! Правим 2 минути. Кола, аз имам код Хичана и Мялдос. Окей. Това беше той. Сега искам да ви кажа. Един ден ще си покажа родителите. Стига! Ще правя най-интересните шортове и такива дълги. Хайде надолу!